Здрасти, здрасти. Попа Терминатора. Ей, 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 ей. Пици, цицки, бици. Всичко ми е ясно. Цици, пици, бици. Цицоци, цицоци. Цицки. Така. Дютка. Инстаграм или в Телеграм да изкараш пари от клипа как чукат майка ти. Толкова си беден. Толкова си гаден, бате. Към собствената си майка. Боби, маняк левкай. Айде. Боби, направихме семейството ти на решето, а ти още си тук. Това е гадно, брато. Направиш нещо. Те са двама. Сестра ти как я оправя Алтетрит. Това е гадно. Това е гадно, дюди. Това е вече брутално. Бих се засегнал от това, а не удъртата ми майка. Казаха ли ти и го, Боби? Баща ти какво правил? Дъртия педал какво прави? Казаха ли ти го, Бъбчо? Приятелю. Верен и последовател Бобенце. Казаха ли ти го в лицето, дюди? Татко ти какви неща прави, докато ти играеш на Майнкрафт. Викни баба му. Докато лъска в другата стая. Виж какво ти викат в... Опа. Пицата. Добър ден. Добър вечер. Да. Дойде Доби до сакучки и бедни. Са идвам. Enemy advanced UAV overhead.